Кога успя да излезеш? Нямаше ме точно 2 минути. Маймуно. Това там не се кълве. Аха. Аха. Къде ти е на тебе клетката? Не е там със сигурност. Ела тук. Май нещо не се справям с галаварски език. Акцента ми нещо не е вред. Не се чупли, не можеш да махнеш лепенката. Ела тук специално ходих камъни да ти търся от двора. Разбойник. Разбойник? Къде обикаляш по обувките на мъжа ми? Нещо май съвсем като вкъщи си се почувства, а?